Здравейте, добре дошли в едно ново видео на Brawl Stars. Извинявам се, че в миналото видео нямаше глас или такива неща, но да, не говорих много ясно и отчетливо. Така, искам да снимам видео в точното време, когато е излязъл новия Brawl Pass. И сега, както виждате, е почти 11 часа, 10:50. До 11 съм на Brawl Pass-а. Да. И пише в коментарите да събирам ли целия Brawl Pass за анбоксинг или да си вземам нещата. Напишете ми долу в коментарите. Как мога? Просто не мога. Така. В миналото видео поне сложих музика. Исках да ви покажа, че имам най-новия гир. Аз пък най-новия гир. Най-добрият гир на Спайк, който струва колкото един ултимейт. Да. Затова имам 270 парички, като се замисля. Иначе, ако си бях купил един нормален гир, щях да имам 1270, но и сега имам 270. Обаче, не знам защо дърдьора не започваме вече. Защото нямам търпение да ви покажа новия геймбот. Почти 12 часа. 8 марта идва. На всички момичета, които гледат това видео на следващия ден, честит 8 марта. Дано утре да мога да снимам видео или все пак. Но да. Мале, защо ладва? Brawl Stars на Майнкрафт. Виждат си пикселите на играта. Ама защо така лошо? Така. Вие купи. Това е много ясно. Мели сме много харесва. Някой се опитва да избяга. Не, кота няма да бяга. Не, избяга! И няма да вземе купите. Вау. И няма да вземе 4 купи. Не ги разбирам. Те на гейм мода някакви ботове ли са, не мога да разбера. Ме няколко пъти са ме убивали и не са ми вземали купите след това. Между другото, сега съм бяла през портал. Една от мисиите днес е да избягам през портал. Това е като човек по-скоро. Ама тук ботите са някакви по-различни. Крият се за стените, не идват директно да набият. Са някакви по-силни, умни. Имат изкуствен интелект. Изкуствен интелект завладя света. Нова новина. Още никой не може да бяга, трябва да умре още един човек. Се надявам този човек да не съм аз. Честно казвам, 2 купи. Ако мога ще избягам с тези 2 купи. Не, човек, то седи фан на портала. Не! Как седиш и чакаш чакалиш на този портал? Добре, сега мислята ни да вземем точно 4 купи, да избягаме през портала и да свърнем тези 4 купи, които бяхме загубили. Целта ни е 4 купи и бягаме през портала, защото до сега съм го правил това. И аз между съм само гол, тук никой не е играл работа. Те искат са някакви... Добре, куши. Нани! Дай да сложа батон на малече с звука. Сигурно. Добре, целта ни сега е 6 купи. Изобщо не съм ядосан. Не съм ядосан. И напишете кой сте скина за 1000 блин, който искате. Не, аз пък за 1000. Ще видим, когато събера 5000 блин, ще въпитам кой скин да си купя за 5. Но сега целта не е направо трудно невъзможно.
Така, там долу има Брок. Но може да реши да стреля към кутията. Така. О май гад! Взех 4 купи. Се опитам да убия тая. Взехме 6 купи, но не избягахме през портала. Не избягахме през портала. Целта ни е да избягаме през портала. А ние не го правим. Бот. Ела бот, гаден. Не. Така. О, не, Балки настреля. Аз така му викам Балки. Балки. Господин Балки ми стреля. Господин Балки ми уби. И не взе 2 купи. Но това няма никакво значение. Целта ни е да бягаме през портал. Направим ли 5 кила? Бягаме през портала. Оставям ли 5 човека, бягаме през портала. Извинявам се, ако запушвам микрофона прекалено много. Просто и вие като играете Brawl Stars по някакъв път съм сигурен, че запушвате микрофона, защото там ще държи бутона за вървене. Не, аз стивам да крада ботове. Аз съм кърда. Това трябва да продължи много по-зле. Но за щастие не продължа. И да разбирам, винаги ли като загубите купите, губите 2 купи? Или може да изгубите повече? Не знам. И това ще пробваме днешното видео. Ще се самоубия на 6-то място. Някое време. Не, защо се самоубивам? Да, може да го тествате и да ми напишете долу в коментарите. Ако сте ме умрели примерно на 6-то място, по-малко купили са губят, повече купили са губят. Де да знам. Ама как всички имат 2 купи, като започнат, само аз имам минус. Как се случва това? И как ме убиват всеки път? Добре, явно няма да играем с Спайк. Не иска да играем с него по-скоро Спайк. Щом не иска, аз няма да му се удържам. На кой ще избера някой друг? Ще го играем явно вече като ми е хиперчаржнал. Добре. Ще играем Мандер. Честно казано, Манди ме... Записвам ли? Записвам ли? Не. Записвам. Манди, между другото, не съм я играла много. Признавам се. Брат, този човек. О, не, човек. Да, Манди би търдевичи. 2080. Или 8. Ама човек стреля супер далеч. 280. Не би по тях толкова малко всъщност. Напълно на шана го оцелих тоя. О, ела! Ела, човек! Да, мисля, че ще го оцеля. Някакви такива странни. Окей, целта не е да избягаме през портал. Трябва да избягаме през портал. Не. Убихме аз. Трябва да взема 2 купи. Не, човек. Вече виждам защо се отказват. Маля колко е напрегнато.
О, не, 1-1 с Едгар съм. А, не, с Рос съм 1-1. 1-1 с Рос съм. О, мале, тя има 10 трофея. Трябва да убим хора. Трябва да убим. Трябва да убим. Не. Няма да оставим да ескейпва. Трябва някак да я убим. Трябва някак да я убим, хора. Не може да оставим да избяга просто и така. Не можем. Трябва да я убием. Не можем да оставим 10 купи и така. Айде, взехме 15 купи! То беше пълен бот, просто се беше на място. Но 15 купи. Никак малко. Това е само още една беда, но когато вече трябва да я бягаме с портал. Просто това 10 купи не исках да го изпускам. Беше много голям предимство. Но така сега, просто целта ни е да я. Ама защо има толкова много ангеловци? Пич. Ама види как се въртят, човек. Човек. Долу къде е? Не ангел. Между другото, този бро е много як, според мен, лично. Брат, къде е, бе? Гадинка долна. Абе, ей, ангелче, ще дойде и ще разкаже ангелската игра. Аз на тебе. Трябва да излезнем. Не, човек, то седи пази портала. Искам ескейп. Тук има ескейп. Трябва ми ескейп. Хора, трябва ми ескейп. Не, човек, трябваше ми ескейп. Губя да екип. Ще ме преследваш. Исках да ескейпна. Защо вече? Явно да, винаги се губят две купе. Искам да ескейпна. Не искам чак толкова много. Ай, моля не дей. Брат, тоби му дей. Ама как всички имат по 2 купи в началото, само аз имам минус 1. Той има 4 купи, пич. Откъде ги е събрал тия толкова купи, бе? Ой. Ескейп. Ескейпвам. Не, излъз да гледам. Той ескейпна. Ама аз пак не можах да ескейпна. Имам чувството, че играта просто иска да спечеля, а не да ескейпна. Винаги ми праща някой, който да пречи да ескейпна. Или ме обва, или аз го обва, и да видя ескейпва и не мога да ескейпна аз. Ама искам да се пробвам да ескейпна. Не мога. Кит. Котка. Котка палава. Котка. Добре, как? Мина през стрелбата, т.е. не мога да ме бера. Искам да ескейпна. Между другото ми е интересно, като ескейпна и дам кенсъл, дали ще бъда на печалба купи или ще бъда на загуба. Защото там като спечели 15 купи... Брат, тя пазят съндъците ли, бе?
огромен детайл. Има гардове на съндъците, човек. Не, човек, гарда ме обри. Аз съм картоф. Добре, че не съм картоф. Брат, просто виждате ли? Просто играта иска да ми ескейпна. Просто играта иска да не си изпълня тъпата мисия, която съм си поставил. Искам да ескейпна. Сега пича ескейпна преди мен. Не мога да ескейпна, човек. Не мога да ескейпна. Не мога да ескейпна. Това беше. Просто не мога. Как се ескейпна? Невъзможно е. Или умирам, или другия умира. И ескейпва. Или какво ще направи? Не да знам, човек. Сега ако мога да... Не. Той има по-дълъг рейндж от мене. Ако не съм се чарджинал. Не. Айде да избийте слаби човек. Искаме да ескейпна. Брат, искам да ескейпна. Не знаеш колко много искам. Как не го нацелим? Да, брат, те ме убиха и са ескейп. Залагайте в коментарите и до края на това. 17 минути се опитвам да ескейпна. От 17 минути се опитвам да ескейпна. Това просто е нереално. Нереално. Смисъл. Да, от тази игра не успя да бия. Спираме видеото. Мисъл, целта не да успя да ескейпна, ама като гледам, тя няма да се получи. А не, човек, може да ескейпнем. Трябва някой сам да умре. Няма седя и чакам на скапаното нещо. Седя и чакам да там някой умира. Мога да ескейпна! И ескейпна. С 0 купено нищо. Ескейпнахме, хора. Това беше целта на видеото. На печалба купихме. Това е важното. И добре, това беше от видеото, но надявам се да ви е харесало. Така е, чао.